Здравейте хора, аз съм 994 Цел и сега с вас ще почнем едно Майнкрафт оцеляване, да взема тези торчове. Нали, реших да започна едно и реших да взема един бонус чест. Храна имам, разбира се, ще взема и честа. Мисля да започна оцеляването, там има овци, виждам. Хаба. Трябва да бия с кирката, ява, така е. И храничка, даде, супер. Игра на 1.8 версия. Ще почна да снимам и на 1.9, ще направя по-нататък ще направя на 1.9. И мисля ето тук да ми е къщата. Ето тук и безстои си има много овце, има и зайчета. Ще мога да се развъждам. Да взема само дърво. Колко е 38. Малко проблемче. Всичко остава, нищо няма да направи. За бебе, за или пак ядо. Мисля да си направя един workbench и да си направя една брадва. Ай бе, като ми залаги нещо. На 60 удара ми е тъпата брадва. Ще се върна, когато малко се развия. И така хора, върнах се. Тук, нали, започнах една друга къщичка и като гледам, там има, нали, една, две, три, там горе има още една, ето, 4, 5, 6 овце. Има и кошка. Това е добре. Мисля се малко дърво, още малко да посъбера и да си довърша къщата. И с това след малко ще се върна. И така, върнах се, значи сега ще ви покажа какво съм направил от къщата. Значи това е общо взето. Сега ще направя и една печка, мисля да се направя. Опа. Значи правя си печката, аз слагам сторча отгоре. Щастливката. Ой, сладоргана. Значи и после като взема дърво и разни такива глупости. Значи сега ще ми трябва дърво. Само да ви кажа, малко ми налагам преди сървър, дето направих, нали. Той чупел обаче, той ми покаже. Сложна работа. Лаги. Самия сървър. 20 би трябвало да ме стигнат, при условие, че добавих 6. Трябва да могат да стигнат. Значи, да видим. Мраза малко.
И подът също е готов. Сега значи, защото си ги изпека и ще събера. И ще събера за врата сега дърво. Опа, за врата. Става се. Значи мисля да спам. Двете са се изпекли, добре, значи да ги сложа. Хайде. И пилето да ида наса. Добре, да отивам за дърва. Трябва да отсека само две. Само две ще трябва да отсека. Малко да усиля гласа, защото опа. Така. Това се опитвам. Значи вратата да направим. Даже 3 ми даде да направя. Страхотно. 3 ми даде, аз не очаквах да ми даде 3, но както и да е. Значи да отиваме малко да покупаем. Все пак кол, тук има кол, значи ще го взема. Леко пак е нещо. Да се направя на каменна кирка, ако видя аз айрон. Все пак ако видя айрон да мога го изкопая. Извинявам се, че говоря толкова тихо. Ето за такъв лак ви говорех. Още пак не се удари такъв лак, но лесна работа, ще оправим. И аз там мога да виждам в тъмното. Това не е хак, усилил съм си брайтнеса. Сега ще ви покажа откъде може. Отивате на Options, Video Settings, Brightness и на Max и виждате не много, но пак се вижда нещо. Извинете ако не виждате, но просто да се върна, защото тук не намирам нищо. Тук нищо не намерих. И мисля тук да е за това да е клипът. Благодаря, че бяхте с мен. Аз бях 992 и довиждане. Какво?
извините за това объркване, но всъщност просто няма го спирам клипа, обърках се. Ще продължа да копая и не знаете ли какво, чакай сега ще продължа да копая в клипа. Така, да търсим iron. Да се няма iron. Но има много камъни, така че това е добре. Извинете, ако е тъмно, но просто е така. Тъмно е, но какво да се прави сега? Трябва да си направя и един меч. Колко много кол намерих. Да ви кажа честно, толкова много кол не съм намирал отдавна. Чак кирката ми се щупи. И тази е на малко, но нека и нея да я доизползваме. Ето още кол. Аз знаех, че поне нещо различно от Iron ще я намеря. Сега си представям да намеря диаманти. Но ви казвам, хора, възможно е и на повърхността някъде да има диаманти. Мога да щупя последните две. Може се чупи, да чупя още един камък и се чупи. Така, да се кача нагоре. Че май се стъмва. Ако не се стъмва, но да се вземем да си направя още една каменна кирка. И малко торчо да си направя. И това обаче и да взема още две. Кирка ще да си края, ама сега какво ще правим сега? Какво ще правим? Какво ще правим сега? Сега ще ми трябва дърво.
Как без дърво, моите момчета? Така само ще направя две. Опа, да взема храна. Ще взема това, ще взема. Съм малко гладен. Сега вече ще можем да виждаме там, където копаем. Чакай, ето тук мисля да почна. А не да е тъмно. Тук да осветиме. Хайде бе, един айрон не намерих бе. И ето го нашия безценен айрон, който търсим от толкова много време. Безценният ни айрон. И той е не малко, а големи количества, даже има и още. Направо не мога повярвам. Сега има 10 айрон, 11 айрон, точно любимото ми число. Как ли са го набарали? Но не искам такива неща, така да ми се попадат на пътя. Оф, мани са, бе, стига. Що му съм наблизал тук? Да не би да стигам някъде до... Бе, так, също сте, бе? Добре, няма. Да си копаят, той защо заспалнаха такива, я? Тук ще спални ли? Не. Тук. Ето. Значи натам е пътя. Това не ми дава XP. Не знам защо се спалнаха тези, но се да разбера. Ще потърся в интернет защо. Или те са се спалнали, сигурно просто защото камъкът е друг, обаче съм си... Ето, още айрон. И чакайте, и тук малко е така да погледам и ще мисля да приключвам този клип или пък чакайте само това да щупим, да не се души, да изпечем айрона и ще приключвам епизода, защото вече стана 19 минути и 15 секунди, затова даже станало и тъмно. Тук май съм изключил мобовете. Така мисля да изключил съм ги. Май. Там има от безценните ни овце, 3 са. И това. Не съм ги изключил, но... Ела бе. Хайде бе. Животно. Experience. Казвайте ми какви игри да играя, защото аз не се сещам. Значи да си направя меч. Имам ли дърво? Имам дърво.
Или сега ще направим Iron меч. Всъщност ще ми трябва 3, защото ще направя Iron кирка. И като си ги направя, ще мисля да приключвам с епизода. Значи първо ще е мечът. И следва кирката. Да се... Ето, кирката идва. И не мисля обаче да оставам айрана да се пече, докато съм извън играта, затова ще го оставя и ще ви кажа само едно бай-бай, абонирайте за мене и ако този клип ви е харесал, дайте палчета нагоре. Благодаря, че бяхте с мен, аз бях 9924 Марцел и чао!